Карлсон, който прекали. Ти защо имаш манивела в задника? Не е манивела, е перка и не е в задника, е на гърба, уточнил Карлсон. Все едно, продължил невъзмутимо дребосъчето. Едно е такова маничко. Може и да е перка, но изглежда като манивела в задника. Гадно е. Сигурно като спиш по гръб. Абе не спя по гръб, защото манивелата ти влиза в задника, нали? Захилило се дребосъчето. Не. Освен това, живее на покрива. Направил опит да измести темата Карлсон. Добре, да и какво от това? Нищо, ако искаш, може да бъдем приятели. Не, мерси. И защо? Защото си педофил. Я се виж, дебел мазен чичко с манивела в задник. Не е манивела. Ядосал се Карлсон. И съм дебел, защото обичам да ям. И не съм дебела, боди позитивен и освен това живея на покрива. Ясно. Нямаш пари за апартамент. Ти си едно много тъпо дете, вбесил се Карлсон. Не виждаш ли, че имам перка на гърба? Ето, тука и живея на покрива. Какво искаш повече? Пари! Уточнил дребосъчето. Колко? Вече съвсем делово предложил Карлсон. Колко даваш? Хитро попитало дребосъчето, защото било виден представител на новото поколение и без пазарлък нямало как да се мине. Пет лева и бомбон, заявил Карлсон и дори извадил един дъвчащ бомбон от джоба си. 100 лева! Не се давало дребосъчето, а бомбона си го заври при манивелата. Нямам 100 кинта. Тогава, що ми губиш времето? Казало дребосъчето и се прибрало вкъщи. Карлсон пообикалял още малко по улиците и като видял, че няма други деца, си тръгнал. Според едни отлетял на юг, според други наистина бил прекалил, както ви казах в началото, с педофилските си изпълнения. И за да не яде бой, се преместил къде? Карлсон отишъл да живее в мазето.